След познатият ви сигнал, уважаеми съграждани, добър ден от студиото на кабелно радио Брегово. Добър ден в този петъчен, прекрасен ден. А защо ще е прекрасен, те първа ще разберете в днешната ни програма, в която ще чуете информация, озвучена от финална вечер на Тимошки празници, Тимошка пролет 2008. А след това, знаете, винаги продължаваме с нашата постоянна рубрика «От нас за вас». В края на днешната програма има и две съобщения. Пожелавам на всички вас, нашите слушатели, приятни минути с програмата на кабелно радио Брегово. Аз се казвам Анета Великова и съм част от екипа, който разработи и в момента реализира проектът, който се нарича Тимошки съкровища и се реализира на територията на община Брегов. Тя е най-северо-западната община в България и се намира там, където се събират трите граници – Сърбия, Румъния и България. До устието на Тимо тук, Дунава за пръв път – ние българска територия. Всички власи са мокри, но ние сме най-мокри, защото сме на дерки. И нося с особена гордост това етническо име Влах. Защото то носи в себе си изключително богати културни традиции, които ние се опитваме с този проект да запазим. Особено богат е танцовия фолклор. И то е нашата основна цел. Издирването, съхранението, обучението. Това е нещо, което много държим да направим, защото, за съжаление, този край обезлюдява. Целта на нашия проект обаче беше да ангажираме младите хора, да ги заинтригуваме, да ги накараме да осъзнаят, че това, което виждат всеки ден, с което толкова много са свикнали, всъщност е едно неоценимо богатство, едно огромно съкровище, и точно за това ние кръстихме проекта си Тимошки съкровища. Много е сложно да се играе едно влашко хоро. Защото това не са хора, в които, както е стандартния български обичай, се повтарят 3, 4, 5 стъпки по време на цялата продължителност на хорото. А те са като танцови етюди, всяко едно само за себе си. Има образци, при които не се повтарят стъпките от началото до края на хорото. Нашата цел е да ги проучим, да ги запазим на електронен носител, да ги заснемем, да ги запазим на електронен носител, така че да можем утре, други ден, когато си отидат тези невероятно богати хора, които могат да ни го покажат на живо, ние да имаме откъде да го вземем. И не просто да съставим, да направим един диск. Ние искаме да си направим един електронен трезор. Ние искаме там да съхраним не само танцовия фолклор. Ние искаме да съхраним и песните, и легендите.
погледнете влашките носи, ще видите, че те са пряко свързани и са преки потомци на славянската традиционна носия, на славянското традиционно облекло. Бели дрехи, свободно падащи. Бяла риза, женска, с две престилки. И така този проект, който се работи на територията на общината, почти цялата в 6 села от общината, тръгна и дори за наша изненада изключително добре. И всичко това да покаже на всички млади хора, които живеят тук, че е много красиво да си част от една държава, в която има толкова много етноси. И че колкото повече етноси има, колкото повече диалекти има, колкото повече различни езици има, толкова по-богата е държавата. И че те са всъщност част от това безценно съкровище българско, което е толкова различно.